Здравейте, представям ви прекрасна луксозна къща на Драгалевци с много светлина, Симеонова, извинете, с канализация, с много хубав двор, но изключително тиха улица. Ще ви покажа къщата отпред, тя разполага с 3 спални, бани, една родителска спалня, която си е с самостоятелна баня. С френски прозорци е направена. Къщата е строена много качествено. Не е предвидена даже да се продава, но така се налага в момента. Ето, това е от южната страна. Двор е запазен от към южната страна и къщата е позиционирана в северната страна на парцела. Тук има място за външно барбекю. Ето това е двора. Много хубав панорамен хол с кухненски бокс. Скъпа до грама. В този район, слава Богу, на Симеоново има канализация. Така че това е голямо предимство за района. Това е източната страна на къщата, където сега ще ви покажа. И мястото за паркиране. Отделно има гараж. И това е голямото място тук за паркиране. Заповядайте да видите къщата на място.